Здравейте, вие сте с Today Tech EU, а днес ще разопаковаме два от най-новите продукти с собствената марка на Vivacom. Става въпрос за смартфона Vivacom 5G Pro и безжичните слушалки Vivacom Buds. Те бяха представени миналия месец, като тогава припомняме, че компанията отпразнува и своята 15 годишнина. Така, доста интересни устройства. По-детайлно ревю ще има в текстови формат, но сега ги разопаковаме набързо. Така, започваме с слушалките. Видим какво имаме тук. Както винаги, отварянето не е много лесно, но това е нормално. Ето ги самите слушалки, добре опаковани. Оп. Както виждате, доста интересен дизайн на кейса с прозрачна горна част, от която се виждат и самите слушалки. Те са в бял цвят с издължено стебло. Ето това са слушалките. Изглеждат доста удобни за носене, но това ще изпробваме малко по-късно. Vivacom Buds издържат до 5 часа с един заряд или до 20 часа с кейса, като се зарежда през USB Type-C. Те са сертифицирани с IPX4, което означава, че дори когато се потите по време на тренировки, няма да ги повредите, а за свързване се използва Bluetooth 5.3. Доста практични и достъпни слушалки от Vivacom. Сега да преминем и към по-интересното устройство, естествено, тъй като е смартфон. Става въпрос за Vivacom 5G Pro. Това е кутийката. Много малко трудно се отваря. Хоп. Ето това е смартфонът. Доста голяма секция с основната камера. Този модел се характеризира с 108 мегапикселов сензор, което е предпоставка за доста добри кадри. Освен това има 8-ядрен процесор с 2,2 ГГц, 256 ГБ вградена памет за файлове, както и батерия с капацитет 5000 мАч, което ще даде доста добра автономност. Освен това, телефонът поддържа и eSIM свързаност, което ще е от голямо удобство в дадени ситуации. Налични са още 6 ГБ RAM, а екранът, както виждате и сами, е доста голям, като е с диагонал 6,6 инча и е с резолюция HD+, при опресняване до 120 Hz. В софтуерно отношение разполагаме с Android 14. И така, ето това са, набързо ги разопаковахме двете устройства, а скоро очаквайте и ревюто ни.